Бургаското дружество Топлофикация разполага с млади и подготвени специалисти, които работят във всички отдели на управлението и на производството. Професията енергетик е една от добре заплатените в нашата страна. Това посочи директорът на Бургаската Топлофикация, инженер Христин Илиев. Конкретно в нашето предприятие сме осигурили редица социални придобивки, добри и безопасни условия на работа и не на последно място възможност за кариерен растеж, посочи директорът на Бургаското дружество Топлофикация, инженер Христин Илиев. Така екипа е от доста млади момчета, за които разчитаме, разбира се. Пък от тук нататък вече трябва да предават щафетата по-възрастните. Има ли недостиг на някои специалисти, на някои квалифицирани служители? Не, за сега не чувстваме такъв недостиг. Имаше един период, когато липсваха оператори, но успяхме да се справим с този проблем. Но другото, което така искам да кажа като цяло за Топлофикация, че освен тази част, техническата част, която е тук на територията на Топлофикация, имаме и градска част, която не е по-малко важна от всички тези неща, за които си говорихме. Това е работата с клиентите? Това е първо работа с клиенти, работа по поддръжка на топлопреносната мрежа в града, която е около 120 км с тръбопроводи. И поддръжката им е доста сложно нещо. И имаме 3 групи разпределени в целия град, които се грижат за това нещо. Да имаме по-малко течове, по-малко загуба на вода по мрежата, което е много важно, защото това определя и качеството на доставената от нас услуга.